Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Динозаврите са изчезнали от несвикване, т.е. от липсата на адаптация към променящите се климатични промени. Оказва ли се общата селскостопанска политика най-старата политика на Европейския съюз в положението на динозаврите, но заради социално-икономически трусове? Защо агроекспертите изказват все по-тревожни мнения, че е фатално наложително да се предприемат спешни промени, за да оцелее селскостопанската политика на Европейския съюз? Дефиницията на проблема дава ли достатъчно сериозен отзвук в дебатите и предположенията за коренно различна концепция на следващата ОСП? Учените, партиите, асоциациите, европейските фермерски сдружения. Какви са техните предложения? За това ще говорим с Стоян Чуканов, национален координатор по земеделие в Европейския економически и социален комитет. Здравейте, господин Чуканов. Здравейте. Добре дошли. Добре заварили във вашето студио. Благодаря ви. Ако трябва да определите състоянието на обща селскостопанска политика в момента и онова, което се задава, каква дефиниция бихте направили? Питате ме за две състояния в случая. Да, защото и в бъдеще. Вече, като че ли сега се оформят някои тенденции за бъдещата ОСП? Нека да започнем така. На теория няма разлика между теорията и практиката. Обаче на практика има. Нали така? Е? Винаги като че ли. Точно така, да. Във всяка една сфера, от космическите кораби до семейните отношения. Нали така? На теория всичко би било, всичко трябваше да бъде перфектно. Кабинетните концепции са едно, практиката така, е друго. Практиката е съвсем различно. Защо започвам така? Защото само преди 4 години всички на практика, без естествено разни екстремни формации, се съгласиха на зелената сделка. И съобразно, зелената сделка не е само общата селскостопанска политика. Лекомислено ли постъпиха? Не, напротив. Не, напротив. Не, климатичните промени са трябва факт. Да имат отговор. Точно и са така, факт. Са факт, да. Така. Това вече, нали, поне за това нещо всички сме съгласни, нали така? От там насетне вече. От там насетне обаче. Подробност. Така, всички сме съгласни и това е голяма стъпка напред. Защото да. до преди само няколко години все още имаше хора, които казваха, няма такова нещо. Нали, даже отричаха фактите. Не, те и учени отричат, разбира се, че винаги има климатични промени. Винаги в статистиката махаме най-високите и най-низките амплитуди, защото те не са релевантни към средното. Но вече като цяло обществото е наясно, защото немалко изстрадахме. Немалко наводнения, немалко суши и така нататък. Тоест, това е факт. Нашите ангажименти по Парижкото споразумение са факт. Зелената сделка като зелена сделка е факт. Сега, в частта и на общата селскостопанска политика, ангажиментите и визията, която беше възприета, беше доста амбициозна, но никой не е предполагал, че ще имаме COVID, че ще имаме война и че ще имаме сегашната икономическа ситуация. Това ли е само пречката за... Тя не е малка. Това за да не се изпълнят големите амбиции. Икономическата ситуация... Това, че науката не е дала адекватен отговор, с какво ще заменим някои препарати, които излизат от употреба. Това е детайл. Вие говорите за директивата за устойчива употреба на пестициди. За нея говорите в момента. Ама този детайл изисква време. Нали? За да могат да се... Искате ли, тъй като поставихме един много общ въпрос и аз започнах да отговарям от общото. Да, слушам ви. Прекъснах ви. Да. Не. Аз винаги започвам от общото, после отиваме в частното и после отново обобщаваме. Ако искате да се съсредоточим върху директивата за устойчива употреба на пестициди, знаете, първо, това е отделен дебат, който ще отнеме цяло предаване. Защото има много за и много против. И има много гледни точки, всяка от тях си има своите аргументи. Специално за пестицидите. Това е факт, безспорен. Да. Освен това, ние отново обобщаваме, но разликата между, да кажем, България и Холандия като ниво на употреба на пестициди е 16-17 пъти. Пъти. Mm-hmm. Не проценти. Разбирате ли? Тоест,
не трябва с един аршин да разглеждаме държавите членки на Европейския съюз и говорим за пестицидите в момента и да прилагаме едно и също. Нали? Не, трябва да се редуцира на 50%. Ама ние още не сме достигнали. Също за биопроизводство някои вече са изпълнили европейски например, да, амбиции. Даже, докато България някъде на много трагична позиция. Не трябва да се говори за трагично или не трагично. Въпрос на менеджмента. Вие не си падате по екстремните определения, разбирам. Ви, наистина България много изостанала. Слушам ви. Не си падам да се говори черно-бяло, защото има много нюанси. Нали, ето факт е наистина. И когато започваме да слагаме етикети, това е малко преджудизъм. Добре, къде се препъва тогава зелената сделка и истина ли е това, което се твърди, не само от фермерите, че големите последствия, както вие започнахте, от COVID и от войната, и от зелената сделка сега, ще се изнесат от фермерите на Европа? Пак, всъщност в предложението на комисията елемента, който касае това, което най-много се коментира и което първо в момента влезе в сила, т.е. опростяването и отпадането на някои от дзесовете, е само един елемент от предложението. И всъщност категорично добре е, че всичко се случи толкова бързо, за да може стопаните... Бързо? Е как бързо? Така. Ме една година фермерите протестират. Едва преди няколко месеца бяха взети тия мерки. Много дълго време Европейската комисия отказваше да чуе гласовете на фермерите. Не е така. Първо. Второ, отново, бързо и бавно са също относителни понятия. Много бързо, ако сравниме към нормалната законодателна процедура, която тече в Брюксел и която отнема 3-4 години. Даже някой път и повече. В този смисъл, това предложение, което беше направено февруари и на практика беше прието март, април и вече е, нали, факт, е много бързо. Космическа скорост. Абсолютно. За европейските институции, именно, които всички казват, че тромаво работят. Да, така е. Такава е структурата законодателната на Европейския съюз. Добре, факт е. Но мисълта ми е, че това е едно доста бързо предложение, което беше съобразено с факта, за да може стопаните за следващата стопанска година, това лято, нали, да могат да предвидят и да заложат вече съвсем други изисквания. Това е много важно. Иначе, ако трябваше да тече това упростяване с нормалната брюкселска скорост, може би щяхме да го видим. Така, и слушайте ме. Да, слушаме. Обаче това е едно от предложенията. Едно от най-важните предложения. За добро земеделско екологично състояние. Упростяването на дзесовете, да. Да. Това е едно от предложенията. Обаче най-важното предложение, не само според мен, а и като цяло според повече от колегите, как да се фокусира вниманието изобщо и как да се промени, как да се реформира хранителната система, за да може да се стигне до адекватен доход за фермерите. Защото в момента средният доход на фермерите е с 40% по-нисък, отколкото средният доход в Европейския съюз. Тоест, фермерите получават една много малка част от печалбата в агрохранителната верига. Пазарни регулатори могат ли и какви да се... Това, говорим, обмисля се, има предложение, кажете, но това предложение... Това, вие работите в Брюксел. Това предложение е оставено за 25-та година, което според нас и според мен не е правилно, защото там е всъщност голямата част от проблема. Ако един фермер има адекватни доходи и получава справедлива част от печалбата, от принадената стойност в продукт, тогава той ще бъде по-отворен да инвестира. Справедливо е много разтегливо точно понятие. Така, точно какво така значи справедливо? Обаче има, се има говори вече, за друго, на което аз вярвам. Има вече много положителен пример в Испания. Да, кажете какъв е той. Има вече нормативна уредба, която е в Испания. Там има друг тип правителство, така е факт, но там има заработена такава уредба, че фермера не може да продава под себестойността. Това, което и господин Вътев говореше, като беше министър. То е във въздуха в европейски мащаб, но идеята е, че това нещо, ето, има държава членка, която вече го е утвърдила като такова нещо.
Да. Ако това се, ако се вземе, защото в много случаи Европейската комисия наистина не следи, продава, какво става? Следи от добрите примери в европейски мащаб и извежда добри практики, да го наречем, в определени страни, държави членки, за да ги предложи на европейско ниво. Като, например, в момента, както се разглежда френската инициатива за застраховане на продукцията, която е по-различна от американския модел. Mm-hmm. Тоест, как стават двете застраховки? Те са в френския вариант има всъщност три степени на застраховане. Три нива на застраховане и нива като процент на участие на държавата в, в стойността на застрахователната полица. И зависимост от отново, нали, от конкретния случай. Но там е заимствана американската система, в която има определен списък с застрахователни компании, които са одобрени, но в американския вариант американското правителство покрива стойността на застрахователната полица изцяло. А при положение, че има застрахователно събитие, бенефициент всъщност е земеделския стопанин. Във френския вариант не е изцяло. Да. Има процентно разделение в, нали, участие на държавата, т.е. На държавата Франция и участие на земеделеца. И от това се определят трите степени всъщност на покритие. Т.е. на плащане на стойността. Да. И ако в американския вариант има застраховане на доходите, също така и застраховане на... Когато, нали, се преценява в зависимост от пазарната стойност и ако тя падне под така, че да бъде гарантирана... Това не е ли гарантиран... по-добре за страховане на доходите? Гарантиране на доходите. Да. Но има и друга схема. Втората схема е именно срещу последиците от събитията, свързани с влажността, защото, за да не ги изрежат всичките, но така иначе и урагана, и торнадото, и пороя, всичко това е свързано с... Управление на риска. Това ще бъде ли фокус в следващата АСРП? Това е едно от предложенията. Това е едно от предложението, но в момента има работещо вече за първа година, втора година френското предложение, което се разглежда от комисията, как би могло да бъде имплементирано на европейско ниво. Защото то отразява по-скоро реалностите и структурата на европейското земеделие, тъй като американското е малко по-различно като структура. Но французите са заимствали оттам, вече го прилагат във Франция. Следи се каква ще бъде оценката на въздействието, каква ще бъде интереса от страна на френските фермери и се мисли, нали, това нещо вече да се види как може да бъде приложено на европейски нива. Давате добър пример за бърза реакция за добро земеделско екологично състояние. За отпадането на трите дзеса. Да. Упростяването. Да. Това какъв сигнал към фермерите е? Крачка назад. Не дайте, това са много популярни така. Не, вече, това е шаблон на пръв поглед. Но все пак, не е ли сигнал за желанието на комисията да се съобрази с резултатите на така набелязаните зелени политики? Нека да започнем, малко защото по-далеч. Защото на втората година сега ще има мониторинг, нали, на изпълнение на зелените изисквания. Значи, и можем ли да очакваме, че ще има още сега промени? Може би ще е интересно да знаем, че тъй като госпожа фон дер Лайен все пак идва от Германия, тя е немкиня, този стратегически диалог вече се проведе в Германия. Да. И там всички организации, които са заинтересовани в хранителната верига и система, плюс естествено и екологичните организации и така нататък, намериха компромис и стигнаха до компромис. Този диалог беше ръководен всъщност от професор Штрошнайдер, който доведе този диалог до един много така реалистичен завършък в Германия. И по този пример госпожа фон дер Лайен го покани да води стратегическия диалог, който започна преди това. Тоест, той започна края на миналата година. Беше анонсиран от Европейската комисия и декември месец започна и в момента тече, в който са представени голяма част от големите земеделски организации,
плюс каква насока тече диалога? Именно за това, за да се намери всъщност един баланс, един компромис между различните представители, които имат различни интереси в сферата. А не се ли търси баланс между екология и економика? Това е баланса, който беше намерен в Германия. По този модел със същия главен преговарящ, професор Штрошнайдер, се води този диалог и в момента на европейско ниво в Брюксел, където са представени и European Environmental Bureau, което е водеща NGO в сферата на околната среда, на опазване на околната среда, но има и КОПА, има и Via Campesina, защото ние отново малко се фокусираме върху една организация, тя не е само една организация на европейско ниво. Защото за КОПА и КОДЖЕКА говорите. Да, но... Та се профсъюзи, работодателски организации. Има много други организации, земеделски организации, които представляват и малките земеделци, които имат различни интереси, които са фокусирани върху, примерно, техния достъп до земеделска земя. Не всички имат хиляди хектари. Разбирате ли? Тоест, в един такъв диалог не може да игнорираме участници. От тази гледна точка, той затова е диалог и той е такъв стратегически, за да може наистина да няма някой, който после да кажем, а никой не ни чу нас, никой не искаше да чуе нас. Да. И в интерес на истината се гледа с голяма надежда на това, но това беше анонсирано от комисията и този диалог ще продължи. Защото трябва да имаме именно една такава балансирана визия, която отразява интересите на обществото, тъй като общата селскостопанска политика, отново напомня, е от бюджета. Се финансира... Като казахте бюджета. Да. Така... Трябва ли да се увеличи бюджета, защото в последните програмни периоди... А знаете ли колко държави не искат да се увеличи бюджета? Колко? Ами големи са някои от тях. А защо не искат при положение, че Украина влиза в Европейския? Чакам. Отваряме съвсем различна тема. Да. Това е тотално различна тема. Това е в бъдещето. Няма ли никакво значение влизането на Украина? Има огромно значение, но отново отваряме, хвърляме хаотично теми наляво и надясно, които се опитваме после да намерим връзката между тях. Тя връзката е малко по-последователна и си има някаква логика. Украина ще бъде най-малкото през една многогодишна финансова рамка. Да, то е ясно, докато изпълни... А ние в момента дебата е започнал и заради предизборната обстановка, но дебата е започнал за следващата. И то даже не е наистина в същината на дебата още влезнало каква ще бъде бюджетната многогодишната финансова рамка, разбирате ли? За да може от нея да отделяме. Но като цяло, именно от този стратегически диалог в Германия, един от изводите е, че голяма част от обществото са против увеличаване на бюджета. И имат своите аргументи, защото... Какви са аргументите? Защото това аргументите общество... Са... Чакайте. Аргументите са, че около 25% да приемаме, че в момента дела на общата селскостопанска политика от общия бюджет. Многогодишната финансова рамка. В него нали, са заети около 4% всъщност от заетите. Заетостта касае нали, този бюджет. Но всъщност като процент от брутния вътрешен продукт е 1,5%. 1,5% от брутния вътрешен продукт на Европейския съюз идва от земеделието. Сега, когато говорим в цифри, става ли малко по-ясно? То става по-ясно, само не ми е ясно нещо друго. Също тая общественост, която не иска да се увеличи финансовия пакет за земеделие, същата тази общественост, тя очаква обществени блага. Ама тия обществени блага някой трябва да ги плати. Точно така. Е, добре, макар. И през този бюджет всъщност се подпомагат потребителите. Това е ясно на всички. Но от този бюджет трябва да излезнат в момента и ресурси за военно производство. Говори се и за нов комисар по отбраната. Ето къде занемявам. Еми, как? Вижте в каква обстановка живеем. А ако стане, какво правим тогава?
Не дейте така. Не, и затова е това въпрос, ако стане напоследък, звучи все по-често. Но, как? Вчера беше срещата между Макрон и Шолц. Да. Да, приоритет номер две, който изведоха от всичките 7 приоритета, всъщност приоритет номер две са борбата с климатичните промени. Това е срещата между двамата големи, нали така е? Това не е новина, случи се вчера. Така да, че, да. Нали, тези неща, затова, тъй като все пак това са водещите, моторите на Европейския съюз, двете големи държави, и след като те изразяват настроенията на гласоподавателите, обществото в тези две големи държави, нали, може би е крайно време да започнем да се вслушваме какво казва радиото. Добре, преди да спрем за реклами, кратък отговор, не знам доколко смислено ще ви прозвучи въпроса ми. Бъдещата ОСП по-социална от тази ли трябва да бъде или по-пазарна? Защото като че ли настоящата е прекалено социална. Лично мое мнение, не съм голям експерт. Всъщност, ако се замислите, едно от големите постижения на Европейския съюз е именно това, че той е и социален съюз. Което го няма в Съединените щати, например. Разбирате? Затова ли тяхното земеделие по-добре върви от европейското? Това е относително. Какво значи по-добре и по-зле? По-конкурентоспособно. Пак относително е. Живе на кой пазар? В на кой щати, Да. И тогава вероятно сте наблюдавали и техните политики. Нали? Там е малко, да го наречем, по-лесно за наблюдение, защото има две големи партии. Uh-huh. Тук все пак има и голямо значение, особено предизборно, тази пастрота, разнообразие и до голяма степен и дезинформация. Да. Така че това нали, влияе всъщност на, да го наречем, една по-неутрална преценка. Да. Спираме за малко за реклама, продължаваме. Господин Чуканов, продължаваме. Да. Тъй като аз възприемам вашия принцип от главното към подробностите, към частното, към общото. Така. Чисто концептуално да погледнем бъдещата обща селскостопанска политика, какви промени според вас, а и според вашите колеги, не само от институцията, където вие сте представител на българското земеделие, от други институции се чува, какво се избистря като концептуални общи промени? Да. Нека да направя оговорката, че нито един земеделец и фермер в Европейския съюз не иска някакви драстични, резки промени, защото това е... Земеделието не е занаят и бизнес, който се чувства добре при едни такива катаклизми. Скокове, падове, нали, в цените и така нататък, или дефицити. На тези очаквания дефицити. Ще бъде ли отговорено? Това е, питате ме какви са генералните. Да, какви са? Започвам с това, че за всички идеи, които има, нали, първо и много важно условие, че трябва да има един плавен преход, за да не се застрашава европейския модел на земеделие. Тоест, ние не искаме изведнъж, каквото се случи, на каквото бяхме свидетели, един голям играч да влезне на пазара без контрол, който да предлага много, нали, неконтролирана продукция на конкурентна цена и така нататък. Но той не е само този играч. Това, тези катаклизми не са желани от нито един земеделец. Това казвам като начало. Но постепенната реформа и прехода трябва да... Той най-вероятно ще отнеме повече от един многогодишен финансов период, повече от 5 или 10 години. Но като цяло настроенията са, че започва да се обсъжда как да се отделим от плащането на хектар. А, така. А на стопанство на мен? На стопанство, на услуги, които се предоставят към обществото, тъй като това е обществен ресурс. Връщаме се пак откъде идва бюджета, идва от данъкоплатеца. 65% от данъкоплатците са за това
да земеделието да се запази в европейския му облик, вариант, и то да бъде устойчиво и да бъде съхраняващо околната среда. Така че това е нещо естествено сега, тъй като поставихте въпроса за присъединяването, в сегашния вариант, при сегашните бюджети, ако имаме 41 милиона хектара допълнително влизащи в този бюджет, той няма как да издържи. Естествено, държавите донори, понеже ме питахте кои са държавите, Германия, Дания, Холандия, казват, ние повече бюджет не можем да отпускаме, защото това излиза от техния бюджет. Да. Държави като Полша, която в момента е всъщност бенефициент, но при едно такова развитие на нещата ще трябва да стане донор. Там фермерите, полските фермери също имат своята реакция. Тоест, разбирате ли, всички тези размествания на пластовете трябва да се гледа доста така балансирано до какво ще доведат. И от политическа гледна точка, именно, естествено. Защото съвсем нормално е, първо, ако имаме дисбаланси, да има политически формации, които да се възползват от тях. Второ, чисто бюджетно би било много трудно да се продължи сегашния модел. И трето, очевидно той не дава добри резултати, нали? Защото до голяма степен средствата не отиват при най-нуждаещите се, малките фермери, в европейски мащаб говоря. Имаме коренно различна структура на земеделието. Средният размер на стопанството в Европа е 17 хектара, в Украина е 96. Да не говорим, че има ферми по 500 000 хектара. Нали? Така че не са измеримо е, разбира се, не само, не говорим за площ, не само за площ, говорим за млекопроизводство, за, говорим за птицевътство. Нашето земеделие, от какъв модел би се така възползвало нашето земеделие? Плащане на стопанство. И другия ми въпрос е, така или иначе, ясно е, че ако стане въобще, няма да има изравняване на директните плащания между различните страни. То вече става ли безсмислено с оглед на новата концепция, която се замисля за бъдещата ОСП? Първо, да направя тази оговорка, че в момента земеделците, земеделските организации, ние обсъждаме, даваме идеи, мислиме, разсъждаваме. Каква точно ще бъде концепцията, ще дадат политиците. Това естествено ще... А те действат ли? Това ще отразява и новия състав на парламента и баланса на силите. На кой парламент? На европейския. Да. Да. Еми, за да дойде новата концепция, те ще излъчат комисия. Комисията ще дойде с тяхната визия. Нали? Не, да. Не, няма... Така че ние в момента, да, организираното гражданско общество, земеделците, искаме, даваме, казваме, че наистина нещата не са, така е, протестираме, всичко това го правиме. Вие бихте ли протестирали сега преди европейските избори? Не, преди изборите не бих протестирал. Когато беше времето, съм протестирал. Но сега в момента, не... Включихте ли се в някои от протестите? Да, бях на класи. Защото сте и фермер. Да, точно така. При вас няма конфликт на интереса, защото... Не. Не. Вие защитавате интересите на фермерите. Именно, да, бях на пляс Люксембург. Много екологично настроен сте, ако разрешите една шега, говедовътство, нали, се занимавате. Екстензивно. Моля? Екстензивно отглеждане. Екстензивно. Екстензивно, добре. Да, това е, има обаче, голяма разлика. Вие сте екологично настроен, ми се струва така. Обаче... Не, странно ми е, но... Сега... Щом на вас ви се струва, аз не мога да променя вашата гледна точка. Вие така резки завои правите в професионалната си кариера. В Съединените щати художник, говедовът. Ами когато започнем да ядем месо от епруветка, каква професия ще си изберете? Първо, то не е месо. Вече се говори за хранителен продукт. Да. Така че, нека да не го наричаме месо. Те са анатемосани говедата от еколозите. Това си е тяхна гледна точка. Да. И освен това, пак слагаме малко етикети. Не бива така да правим. Говедовътството, което аз развивам, е базирано, то е пасищно говедовътство и всъщност е, да ви кажа честно, крави имало и преди нас. Със сигурност. И не е имало климатични промени.
Освен това, реално животновътството в варианта, който е природосъобразно, както ние от нашата асоциация отглеждаме пасищно животните, ние на практика рециклираме този въглерод. Той си е естествен, той си идва от тревата и отива отново в земята. Ние не вадиме нищо от земните недра, за да го изгориме и за да го оставим във въздуха, разбирате ли? Да. Ние не ползваме изкопаеми горива, за да може да после да ги оставяме, за да всъщност да спомагат за парниковия ефект. Напротив, и ако сметнете колко пасища се поддържат по този начин и колко въглерод се улавя в тези пасища, всъщност баланса може да се окаже в полза на говедовътството. Но някакси много неправилно отново се смесват различните видове говедовътство и веднага нали, така говорим отново под общ знаменател за неща, които изобщо не са еднакви. Така, с основание се пазите, като че ли той язда е, от така партийни залитания при анализите. Мисля, че закона не го позволява. А обаче, все пак, икономика, политика, те са скачени съдовета. Предизборна ситуация сме. Искам да ви попитам и на европейско ниво, и на българско ниво, най-общо, аграрната партийна политика достатъчно сериозно ли се поставя като проблем? Вече говорихме като че ли, ако имате да добавите нещо за в Европейския съюз, какво се случва. Кажете, в България има ли вече някакъв дебат? Избистрят ли се някои неща, като такива, които да влязат като предложение в следващата комисия парламент? Има ли партии, има, които да, сериозно, има, да, има, без има, да споменаваме имена на партии? Естествено, защото сме в предизборна обстановка, така има ли, аз съм запознат да кажем, с закона. Ето, драги фермери. Имаше голяма среща на една от големите партии с земеделците на България. Бяха не само, че имаше широка дискусия с всички сектори на земеделието, но беше изведена и декларация с визия какво всъщност е желанието на българските земеделци. Аз знам за една такава дискусия. Има и други партии, които... И да, правят подобни... Не, има други партии, които дори не бяха споменали думата земеделие в техните, предизборни, каквото и там се нарича. Но бил съм свидетел на такава дискусия и смятам, че там започва имаше... Започва да тече дебата, казвате. Той не е спирал, но конкретно за не само за изборите в национално ниво, но и за европейските, беше изведена декларация от името на бранша, която всъщност е подкрепена от една от партиите. А този дебат как трябва да бъде структуриран, ако мога така да се изразя? На какви нива да се провежда и времевата рамка за предложение каква е? Този дебат не трябва да спира, защото... Той след това не трябва да спира. Точно така. Първо, защото средата е изключително динамична и, както виждате, да, всеки смяташе, че вече стратегическия период е... издълбан на камък, каквото трябва да се случва, ето че имаме промени и така трябва да бъде. Защото няма съвършен закон и няма съвършено законодателство. Ние сме наясно с това нещо, динамично е, изменя се, така че този дебат не трябва да спира. Смея да кажа, че с определени политически фигури той не е спирал. Uh-huh. Аз мога да го кажа в първо лице единствено число, защото има вслушване, има чуваемост, това са много важни моменти. Естествено, че трябва да започва от организациите на фермерите, т.е. от организираното гражданско общество, от нас самите, да идва инициативата, защото ние се сблъскваме на терен с реалността, която отново се изменя. И въпросът е как тази чуваемост да бъде по-директна, по-бърза и колко бързо може да се реагира от другата страна, защото отново политика е човек, който трябва да вземе под внимание не само една страна, но и визията на другите страни. И тук вече става малко сложно и може би затова казвате, че съм зелен. Аз не съм зелен, защото гледам говеда. Но мисълта ми е, че опитвам се да бъда цивилизован и да не смятам, че съм център на света.
Защото много често и от другата страна има достатъчно интелигентни хора с техните аргументи и когато се вслушваме, тогава започва диалога. Ако казваме не, не е само нашето, няма диалог. Така, според вас тече вече този диалог за бъдещето ОСП и съвместяване на различните интереси в този диалог, което е добра новина, защото непрекъснато се говори, че ние закъсняваме с този дебат. Каква да бъде бъдещето ОСП? Не, ние не може да закъсняваме. Той дебата тече. Аз се срещах с професор Штроснайдер, който всъщност е главният преговарящ на стратегическия диалог. И имах възможност доста дълго време да общувам с него и да говоря именно точно на тези теми. Но не може да си представяме, че има вълшебна пръчка. Не може да си представяме така. Иначе дебата тече и нашата идея на нашето становище, защото аз се срещах в качеството ми на докладчик на именно това становище, каква да бъде бъдещето на общата селскостопанска политика след 27-ма година, е да имаме идеи готови за новия състав на комисията, който и да бъде комисарят. Той, нали, ще бъде излъчен естествено от политическите партии, но ние да кажем, ето, ние вече сме обсъждали, ние сме говорили, ние сме се така обединили около дадени идеи, нали, които биха могли да бъдат в полза на европейското земеделие. Защото виждате, броя на фермерите намалява в европейски мащаб и това не може да не прави впечатлението. Просто е, нали, крещи и политиците трябва да се съобразяват с това нещо. И за да не продължи този процес, има нужда да ни слуша от нас. Желая ви успех. Благодаря ви много за това участие. И аз благодаря за поканата.